Здравейте, момчета и момичета, аз съм BG.Gamer. Днес играем Caves Online. Директ си забавни кречки такива. Директ забавни кречки. И намерих тази. Пуснал съм си малко телевизия, защото чакам почнат тия костюмерките нинчо. И да започваме, не знам как се игра играта, гледах едно клипче. Това е рекламата, видите. Ми хареса някаква такава... интересна ми се стори и мисля да играя. Аз съм без фейскам, защото правих един клип с фейскам и то прави клиповете на малък екрани, не знам защо, но не мисля, че... Не, играта е малко бавно се игра, аз баш се опитвам такива игри, да бавно се игра, какво да? Играта си е много интересна, поне за мен е така. Спит. Аз ще... Спит. И тук ще умре. Дигнах левелче. След тук... не се бихме това нещо. Дайте да видим... Добре, тези ще е регенерателния и хейла. Ще апдейтвам нарочно, защото ми трябва много. Още не съм съзнал как се игра играта. Да превари ли? Не разбирам. Още нищо не разбирам. Скоро ще разбира нещата, какво е. При малко умреха в някакви шипове видя. Видях и мисъл всеки ще умра. Шит. Туре много да се вървам. Але, бачу скелетите си. Коронка е как се взима? Не, пак! Добре. Тя съм много напълно сигурен съм. Взех си някакъв хат. Някаква шапчица. Тук трябва пари да ви плащам се. Ми да, плата хора по-ме кефи. Много. Ще изпуста, дали трябва да гледам клипче. Ще си взема спид. Спидам. Погледам, играта е с такова енергия. Аз гледам, че тук има някакви определени неща, че не знам дали... Хора? Не знам дали гласа ви се чува добре, тъй като не шибам на телефона на самия телефон. Защото го бех изпуснал един път и то... така. Добре, ще я скелет. Майка ти! Добре, отидохме много напред и сам да изкочим. Добре, там има някакъв червен скелет и ме! Страх, хора! Страх ме! Не! Майка! Не, сам се направя. Добре, изтрешах 30 секунди. Нов рекорд. Шит! Те си вземат целия ми живот, доколкото сега се белезах. Сега дават ти уния Харпър. Седне. Това са някакви... Такова. Играта е много сладка. Не ми пука какво вие ще ми кажете. На мен играта доста готина ми се струва и...
чува телевизора просто. Много се извинявам. Искам коронката. Шит, майка ти. Пак не можах да взема коронка. Тук има друга коронка. Надявам се да взема майка му. Ще успея. Не мога да взема коронка. Всяка много коронка. Играта стана прекалено напрегната. Да видя колко струва тази стрела много. Чакайте хора. Тук пит. Шилда. Не мога видя през колко време ми се зареждат енергиите. Да бе! Някак ще събера 10 повара на 9 такова. Съжалявам, че този клип не безтрогата просто гробата на училище. Но аз се оставям да занимавам, да и след това не оставам. О, всеки ден. Добре, този скелет не го видя. Се секна. Добре, хора, нарочно се секна. Аз съм много напред. Взех една коронка. Взех коронка. Обичам коронки. Обичам коронки. Всъщност, аз не знам какво правят тези коронки. Мисля, че са важни. Но... хора. Последен опит да си мина рекорда. Точно сега майка минах, не знам. Ще видя да клипа. Какво? Защо умрея? Значи ако отида много напреде... не, чакайте. Collecting to the server slot. Чакайте, ме. Добре хора, това ще бъде всичко. Този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесате го, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал. Не забравяйте, почнете всеки да ви качвам нови клипове. Пишете в коментари, ако искате да снимам повече на тази игра и дали ви е интересно, защото аз много се заребих още от началото. Също така и след малко мисля да снимам на една игричка. Бях наберил и това ще бъде всичко този клип. Така.